а той си има своя Бог, който промисля за него и който в крайна сметка дава своето или възмездието е негово и той ще въздаде според думите на самия Бог. Пророк Елисей и тази история, за която се опитах да кажа, може би най-трудната история остава за интерпретиране. Пророк Елисей е безспорно един симпатичен човек, пророк. Приятел на пророк Илия, завещан в историята, свещената история, като човек, който последен е с Илия, онзи, който бе взет жив на небесата, онзи, който наследи неговия кожух или пророческа одежда, този човек дръзна да каже на мечките да издат децата, защото се подигра. Необяснима история. Наистина дълго време съм се опитал да някъде нещо да намеря, нещо да се хвана, което да си обясна, но определено това нещо е необяснимо. Сега, аз категорично искам да се противопоставя на историчността на тази история, на този разказ. Просто защото той не се писа по никакъв начин с целия стазен, с цялата му бруталност, ако искате. Но нещо трябва да кажем за тази. Тоест, тя не е оставена за нещо. Тя не е предоставена за нещо. Дали с него разказвач иска да ни каже, пророкът имаше власт над готските зверове, за да определя какво да правят те. Или пророкът беше чувствителен и тънкобит, чив. Или пророкът е като един всеки един човек, като дядо Валика, който е казал, Господа да премете тебе, нали? Дали няма как да кажем, но определено насилието е част от този, от тази част, човешкият ни живот, в който някакси не можем да се отървем. Кърнем, проклинаме, караме, псуваме шофьора пред нас, караме се с ватмана. Значи това е тази част, която няма как да избягаме от нея. Колкото и да се опитам, сега сме в едно време, което категорично трябва да говорим точно против тези неща, защото сме в пост. Пост е едно нещо, което трябва да ни освободи от тези, този тип реакции, от този тип гневение. Но ние сме човеци и сме слаби. И то се случва. И за да продължа с бруталността на старозаветните разкази, има един твърде неприятен разказ от книга Съди Израиля, 19 глава, който много пъти го чета също, въпреки че там посланието е съвсем различно. Но за да се стигне до това различно послание, се започва много отдалеч, как един мъж, левит от Ефремовата планина, слезнал с наложницата си, отишъл да я вземе, т.е. тя избягал, да отишъл да я вземе от Ветлем, връщайки се в Гива, спират да преспиват, убиват се съселените в Гива и искат да познаят него и наложницата. Няма да влизам в детайли, терминологията, какво знава, означава познаване. Става дума вече за сексуално насилие, много извратено, те искат него, мъжът всъщност. В крайна сметка дават им наложницата и тя умира, след което мъжът се прибира в Ефремовите планини, нарязва тялото и на 12 части и го праща 12-те колена, което е повод да се събере целият Израел. Всички колена, за да осмислят това, което се е случило, защото това е брутално убийство. Това вече се случва в един народ. Това не се случва между... Това не е херем, това не е свещена война, която юдеите водят с другите. Нали? Това се случва между тях. Едното коляно напада представител на другото коляно. Значи представете се, ако ние в България сме язидим на някакви големи семейни колена, примерно Коритариви, Петрови, Попови и така нататък, едното коляно да нападне другото коляно, което вече наистина излиза извън пределите на всякакъв тип насилие, което е представите, които се стоили от тогава. Потом тогава насилието е насочено към врага, тук да посегнеш на свой човек и то по такъв начин. Безспорно това е една много тежка история. Тук се стига вече до последици, които касаят всички колена, разпределението на колената и прочее, прочее. Може би това е един, по-скоро един етиологически разказ, който иска да ни насочи защо се е стигнало до това разделение на колената, точно очертание на местата, които те живеят и прочее. Но така не, че този зловещ разказ не е разказан в Свещеното писание. И голямата разлика между старосветната литература и тази, която се пише днес, че днешната литература малко ли много е конюнктурна, тя се съобразява с нещата, кой е на власт, как управлява и така нататък. Докато
то старозаветната литература никога не се е съобразявал с това нещо. Факт, един от очевидните факти е, че старозаветната литература няма никъде идеализиран цар. Няма такъв. Давид беше упрекнат от своите приятели. Натан му каза за Версавия, ти сгреши. Соломон, при мъда Исус син Сираков казва в 450 глава, прословутия текст, разпава на уците, той да клони бедрата си към чужди жени и на тях се покори. Тоест, има се предвид слабости на Соломон, които той е имал като цар, въпреки идеала Соломон, който се опитваме да очертаем. Та старозаветната литература, за разлика от всичко, което четем, тя не е изчистена, тя не е стилизирана, тя не е минала през някаква цензура, такава каквато имаме днес. И затова имаме тези разкази с тяхният ужас, с тяхният вид на болка на жертвите, които имаме вътре, с всичко това, което се случва. И те са много тези разкази. Наистина аз, и те са от цветущи и по-цветущи. Аз избрах 2-3, които малко да подскажат тази разлика на кой е насилникът и кой е жертвата. Но така е, че старозаветната литература изобилства от тези разкази. Щеше ми се да кажа, с Новия Завет всичко свърши. Ама не е така. Какво направи Петър в Гециманската градина? Отряза окото на войника. Какво направи Христос? Събори менящниците. Тоест, този тип насилие, макар и не с тази бруталност, продължава в Новия Завет. И то продължава пак, защото, ако се върнем на основната идея, защото ние като човеци живеем в човешкото царство и в човешката система. И в тази човешка система това насилие е част от нас. Това насилие, вероятно, е някакъв много неприятен, много неприятно наследство след първородния грях. Това оправдание, което Адам изсмуква пръстите си в райската градина, значи ти ми я даде и те ми даде ябълката и аз, нали, този тип оправдания с тези нападки, вероятно са началото на това, този опит за други почти за насилие, защото лъжата е в началото на насилието. И по-нататък вече се дозвете разкази от Сорно от книга Бития 1 до 10 глава, 5 патриархалната епоха, тъй като и лично носят печата на тази загубена чистота от райската градина. Дали Каин и Авел, дали е потопа, дали той, който се опие, дали синовете, които го видяха и му се пресмяха, нещо, което е супер нетипично за онова време, нали? В едно патриархално време, което и да е то. Синът трябва да почита баща си, не да му се пресмива. Така че това насилие, за което говоря, това, което е типично за царството на човеците, то вероятно е някакво наследство от първородния грех или поне от извратената ни природа, която сме придобили или която по-скоро сме загубили, святата природа, която сме загубили в след първородния грех. Като говоря за първородния грех, никакъв смисъл, някакъв догматичен смисъл, по-скоро първородния грех като нарушаване на синхрона между човек и Бог. В такъв смисъл, иначе за тежките последици на първородния грех не бих дръзнал да говоря аз. В богослужението, първо си един автор беше написал, че в богослужението избягваме псалмите и текстовете, в които има насилие. В богослужението се използват текстове, които има радост, благодарност, възхвала, значи вземете 103-ти псалм, вземете 50-ти псалм, някаква тъга изпява Давид. Но някакси в богослужението не липсва тези псалми и тези текстове, в които има насилие. И то е някакси логично и нормално и разбираемо, че в един такъв момент доста интимен съхранен, който сме дошли пред Бога, да му натякваме за проблемите, които има в неговото творение, надали е най-добрият момент. Но така или иначе, човек винаги изпитва необходимостта да изплаче мъката си. Този смисъл цитира Псалом 58, респективно 57, който се отдава на превод, защото човек се чувства безсилен в някои моменти на насилие.